while I love us all the fires where I go. Me and my friends at the table doing shots, working fast that we took slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give you a chance. Now take my hand, snap for bad, I'm at the jukebox, then we start to dance. I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love is handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put a body on me. Come on now, follow my lead. Good. Come on now, follow my lead. Ooh. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. And my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And my bed, she smelled like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, I, oh, I, oh. Кой сега е номер едно? Трио Елеганс, Балет Елден, страхотни сте. Добър вечер, скъпи приятели. За да не празнословя като агент на ДДС и яхнал народната любов, да мек да става премиер, ще ви призова да седнете по местата си, защото започва рубриката Отмъщението на Бенда. В рубриката Отмъщението поканихме най-възрастния инструктор по аеробика. Тя е на 69 години и миналата година я снима за списание Forbes. Веска Недева е дългогодишен състезател и многократен републикански шампион по кану-каяк. Работи дълги години като треньор в Левски Спартак и ЦСКА Септемврийско знаме. Била е треньор на националния отбор по академично гребане. Майстор на спорта. Притежател е на грамота за заслуги към спорта за 75 годишнината на клуб Левски Спартак. От 91 година се занимава с аеробика, фънк аеробика, степ аеробика, стречинг, фитнес и кардио. Запазената й марка е ставно моделиращата гимнастика за по-неподвижните. С нея тази вечер в шоуто е и нейната дъщеря Искра Недева. Тя също активно се занимава с етногимнастика и етнобат, което включва танцовални ритми от всички стилове. Латино, рап, ръченица, сиртаки, бели денс, тайбол, упражнения за бричове, вътрешна част на бедрото, дупе, гръб, гърди, корем и всичко. Спортен клуб Аеробика Недеви имат и благородна кауза. От този месец дават безплатни тренировки за хора с увреждания. Представям ти Веска и Искра Недеви, които ще се погрижат за твоето тлъсто тяло. И ето е твоята изненада. Двойна. Здравейте. Това. Здравейте. Вие сте дъщерята, предполагам. Аз ръкохте не да. Или сестрата. А, обърках ли се? Е, разкош. Здравейте. Да. Майко, много му далиха! Супер! Е, виж какво, спорт е здраве, дами и господа! Да, типичен пример за дисциплина. Добре, почвайте ме, айде! Айде, мамо, почвай! Първо ще го загреме малко, да не се... Какво значи ще загреме? Ще загреме, аз загрявам с ракия! Ха, боже, аз също, но вечерта! Добре. Ето, срещу айде, мене. Само да се обърнем към зрителите и те да учат. Ето. Така. Айде. Какво е това сега? Прекрасно. Опа! Раменен пояс. А, я виж. А, така. Това от кога му е? Яде ми. А, е, имаш един такъв танц на време. И опала. Оп. Вие сте с предаването аеробика вкъщи. Браво. Опъни ръчичките. Опъм? О, как да не ги опъм? Мамо, дай по едно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, леко, леко. Да, и да. Тръгваме. Към, към края на деня да те опънат. Айде да го опънеш на батута, стерко така, моя. Кажи сега какво правим. Дай само микрофона, да може да чуваме. Ето, заповядай и обяснявай. Едно краченце. Едно краченце. С мене, да. Айде, на петичка. Айде, прозинирай малко. Дай назаде крачето. Назаде. Така. Айде сега. Оп, так, так. Аз ще ги сям. Заповядай при нас сега. Гледай, тя се тръгва. Оставя ми тук да се мъчим. Много секси го прави и аз се обърквам. Оп. Оп.
Е, това е корейна преса и бедро. Браво. Айде другото така, не, де, ай, другото ли? Добре. И той два крака ли има? Не. Добре. О, мамо! Ама има спрекнат задник, да ти кажа. Дай за дупе. Аз поскачам вкъщи да спомня тук. Дай! Е, искам да ти кажа, че то не е същото малко. Обаче с 100 крак нещо не ми се получа. Счупи ли си? Майкът сте силни. И аз следващото. Сега. Няма много накрая. Е, това е супер яко. Айде, пусни да видя каква чупка има. Абе, имам чуш, че ме подготвиш за цирка. Ти си от цирка, хайде да чуете. Заповядай да ти видим чупката. Да. На петичка, леко. Айде, газете. Да. Не, отскакай! Е, така съм пускал. Айде, най-новото упражнение. Как да пускай в корена? Колко време го правят в залата? Това го правим минимум 10 минути. 10 минути на батута? Да. А ме ме заболяха... Ето. Триглавия мускул, нали? Четириглавия. Четириглавия? При мен е триглав. Една глава е нема. Но може би е на друго место. Леле. Ей, ще му останете без въздух. Давай. Айде, едно друго му покажи. Трябваше да взема дъщеря. Значи дъщеря е малката умира за бъдно. Покажи му нещо още по-сложно. Ваканция! Вече сме ваканция! Да не излети, се притеснявам. Така. Добре, мързеливата работа. Сега. Да поседнем малко на батут. Покажи го. Дай това вече е предизвикателство. Да, и посядаме. Ето, тук да не го пускам. Да. Това е страховна коремна преса. Това сядане ли му викаш? Доста е трудно. Коремна стас. Сядане. Господин Мадрико. Ай, ти първи нещо. Какво се скатава? Не, че с удоволствие, между другото, аз съм ходила. Сви кръчета, да, така. Прави страхотна коремна преса в момента. Тази поза е по-специална и ще се казва Мавриков поза. Мавриков. Страхотен. Стоп да имаш сили после. Това колко за пръти? За другото. И това около 10 минути. Как 10 минути това? Я виж какво ти дават. Така си седнал. Колко време протича една тренировка? Една тренировка е 60 минути. 60 минути? Но вътре има всичко. Има степ. Контрашпиц, така. Така е, така си. Нека да попитаме. Да, вие си говорите. Да. А то е общо. Браво, колко е това? Да, из двата крака страни. Това изглежда лесно, но страхотна преса. Не навътре, в страни. А това е брич Италия. Е така, отворени крака. Какъв брич? Италия е брич и долна пресесно време. Брич карти нещо. Брич пилот, точно така. Браво, дави. Ето това е. Между другото е време и ти да ме смениш. Да. Я дайте да видим сега с топката нещо или още имаме. Мамо! Айде, я дайте топката. Сега ще покажа на дамата ли? На господина, на господина. Дамата. На господина. Това е за бременни. Айде, ако си бременна, почи. Това е за сваляне на коремче, на странична преса, на изчистване на мускули. Грацили с набрича на колената. Айде да ви... Гледаш да не докосваш топката. Стягаш. Италия. Паласки. Бридж, да. Ханш, да граден. Да. Заповядай. Аз просто няма как се оклета, но айде, ще ме бъдеш ти, да видим как го правиш. Имам усещането, че темпото е много динамично. Не, божествено. Така трябва. Внимавай. Добре. И сега какво правя? Добре, може и тук. Лека коремна преса. Как леко си? Аз сега ще задържа така крачетата. Дай. Много е забавно. Тук има... Мамо, дай да обкрачи топката, браво! Това е най-сложната, тип чайка! Много интересни упражнения и ние ще... Така, това е най-интересното упражнение. Странична, долна, с брич, бедро и коля. Браво! Откривател! Направо! Не, чак толкова сне! Ще трябва да носим патерица. Браво. Подай ръка! Не, никога. Как никога? Леле, никога! Трябва да стане. Ядай! Обичам...
Стих се. Добре. Мамо, мамо. Така, так сяли. Давам моди ластик. Че няма много време, нали? Да, няма много време. Но вашите тренировки са много интензивни. Това значи, че хората може да са във форма и да... Да, мамо, да покажеш. Аз ще покажа. Ние ще вървим към финала, вървим момичета. А той трябва ли да спазва хранителен режим, за да е във форма? Или само трябва да тренира? Дърпаме лактите и дърпаме. Дърпаме. Отпред, отзад. Страхотна гърда, паласки, трицепс. Браво! Jesus Christ, това сме супер звезда. И ето. Jesus Christ! Миличкият той. Миличкият той. И аз служи така, само да видиме. Оп! Леко. Е, молодца. Служи средата, да не те удари. Но, събери. Да. И ето. Това е коремч. Коремч. Супер. Момичета. Да, ето. Дайте едно последно. Айде едно последно и се. Дай кирите. Да, кирите и се. Давай. Да. Айде. Последно. Дай киричките. Тия и нелеви сега... спорт на промо ми разказах играта. Да, но иначе при вас може да тренираме всеки ден, нали? Да. Събота и неделя. Хората могат да видят програмата. Абсолютно. Има и деца, и мъже, и баби. Три поколения. Да. И така, последно от вас за разтоварване вече. Следно упражнение. Той си го прави по-мавриковски. Да. Да. Да, той има специален стил. Да, Италия, като му пусне. Да, пана и аз. А, тук да ви. Браво, яколко оригинал. Това с музиката е много подвеждащо между. Много добре. Айде, оставаме го, доизмъчихме го. Благодаря, момичета. Чао, чао, чао. Благодаря ви. Бяхте страхотни. Аз отивам да пия една студена вода, а вие останете с рекламите по Евроком. Право ми разказа играта. Наистина е шоу.